Здравейте! Казвам се Славена Славилова, родена в град Хасково. Семейна с две прекрасни деца, които също са родени в град Хасково. Завършила съм международни икономически отношения в София. Работила съм близо 10 години по специалността си тук в България, след което с моето семейство заминахме за Англия. Там сме живяли и сме работили в сферата на социалните дейности. Учила съм и съм завършила NVQ3 квалификация за работа с хора с увреждания, не само възрастни, а деца. Преди 4 години отново се завърнахме в България, в град Хасково. В момента също уча начална и предучилищна педагогика. Мисията ми в живота е да помагам на хората, на тези, които наистина имат нужда. Визията ми за община Хасково е да виждам доволни и усмихнати лица, да бъдем община приятел на хората с увреждания и на техните семейства. Община лидер, посока интеграцията на съгражданите ни със специални потребности и най-вече на децата. Ако се питате защо да гласувате за мен, хората, които ме познават, знаят, че аз съм последователна. Аз съм вашият глас в община Хасково. Ако ще живееш в лъжа, нема такава държава. ако ще търпиш и до кога, Нема такава държава.